Ние завършваме, уважаеми зрители, с нещо много по-спокойно. Ако тези от вас все още не знаят как да се срещнат с православието, вижте един от методите, който навлиза в нашата църква. Затворът може да бъде и източник на нов живот във вярата. Звучи невероятно, но за подобно духовно прераждане със сълзи на очи ни разказва Джим Розус, доброволец, който отговаря за служението в местата за лишаване от свобода в Портланд, САЩ. Спомня си за първата си мисия като християнски мисионер в затвора. Ставах все по-нервен с приближаването си до затвора. Молех се и си казвах: Боже, не съм подходящ, нямам нищо общо с тези хора. Най-многото, което мога да направя, е да им дам чаша вода. След това се досетих, че що мога да дам чаша вода на човек, който е в пустинята, това е важно. Тогава осъзнах, че и малкото, което мога да направя в затвора, има значение. И започнахме полека. Защото всички сме грешни и до последния си ден трябва да полагаме усилия. Част от затворниците осъзнаха, че Господ ги обича и започнаха нов живот. В края на курса те коренно се промениха и с нетърпение чакаха началото на новия си живот. А някои от затвора постъпиха в манастир. Това е удивително. С Джим Розус се срещнахме в София на тазгодишната международна християнска конференция, която носи името на първата буква от гръцката азбука Алфа. За християните символ на познанието чрез Христос. Програмата Алфа по непринуден начин запознава хората с основите на християнската вяра. Особено е използвана от духовници, които работят след лишени от свобода. Алфа води началото си от Великобритания, където англиканската църква обгрижва 85% от затворите, но социалната й роля е много по-широка. Затова и програмата намира приложение в различни обществени мисии на църквата. Църквата във Великобритания наема на работа повече млади хора, отколкото държавата. Включва се в социални проекти, хранителни банки. Имаме училища, свещеници, които посещават болниците. Едно училище в Портланд го грозеше закриване поради бюджетни ограничения. Нашата църква събра 1500 доброволци, които боядисаха сградата, измиха прозорците, почистиха двора и го направиха да изглежда като ново. Учителите заплакаха от радост, като видяха промяната. Като следствие от това, една спортна фирма построи стадион за тях. Ето как едно добро води второ добро след себе си. В Белград имаме църковна организация, която предоставя храна на бедните. По време на войната църквата беше много активна. Опитвахме се да помагаме на всички. Дали това е достатъчно? Не е. Опитваме се да правим повече, защото сме длъжни пред нашия Спасител, а също и пред човеците, които са образ и подобие Божие. В Румъния, подобно на България, църквата не се хвали с добротворството си, но православната църква помага много на обществото. Има училища за деца от социално слаби семейства, програми за изхранване и грижа за стари хора. Църквата има отношение към проблемите на обществото и то го знае. Една от идеите, на които залага програмата Алфа, е, че Исус Христос ни дава решение на всеки наш проблем, но не в материален, а в екзистенциален аспект. Не е лесно да разбереш живота, но е лесно да живееш. Днес, в нашето модерно време, виждаме живота в неговото обикновено измерение. Понякога на човек не му е достатъчно да отиде на почивка, да кара хубава кола или да изяде едно вкусно ястие. Тогава някои хора запълват тази липса с алкохол, наркотици, престъпления, които водят до много тежки последствия. Защо определям това като лошо?
Всяка положителна ситуация извисява живота, а когато човек живее неправилно, върви към смъртта. Усещаме смъртта в нашето ежедневие, защото ни липсва вяра и морален коректив. Всички, които смятат, че в живота има нещо повече от материалното, могат да потърсят отговорите чрез курсовете Алфа, които се провеждат и у нас. Срещите са безплатни, а повече информация за местата, където се провеждат, можете да получите на адрес в интернет alphabg.org.